И здравейте хора, аз съм Dekidevich1 и днес ще снимам клип на Saints Row The Third. Това е геймплей, не е поредица. Просто искам да ви покажа каква е играта и да поговоря малко за графиката и енджина и това. Ето ме. Аз съм играл малко. Играта като цяло е много добра е графиката. Това ще си взема сега. Като цяло сега ще я пусна на максимално. Тя мисля, че е на максимално. Значи не. Така ще оставя, че много ми се бъгва екрана. Тук го правим на Hide, не на Ultra. Тук къстам. Hide. Medium. Hide. Off. Hide. Ай. Тя защо не мога да ги направя? On. Yes. No. Къстам. Правим го на Ultra. Apply. Опа. Сега. Yes. Малко ми лагва, но просто искам да я покажа. Всъщност не ми лаги. Ето вижте, колко е реално, просто като го убиш, кръв се разпръска върху него. Но вижте сега. Тук като хватки от кеча. Пуф. Не, това не става. Ето, падаш ли се, Джеф Харди. Тоест пак пуши. Тук не се пуши. Тоест пак, ти не съм го виждал. Абе. Слезай. Като цяло, играта е по-лека от GTA 4. Омага. Шибаяк. Ела тука, бе. Мангал. Ще ти взривеш шибаяк. Камион, бе. Кой ме стреля? Ето, вижте как може да се влиза в колите. Като... Този го пригазиха. Ела тука ни иди бях. Кой ме стреля? Имам заложник. Вижте, мое да ядиш нищо така. Копие. Ей сега. Айде, замина. Като цяло копие. И графиката, както виждате, е много добра. Енджина също е малко като GTA. Не е малко. Някои части. Управлението е горе-долу добро, дрифта става добре. Единственото, което ми направи впечатление, ще като се босна, на моята кола няма абсолютно нищо. Това е, пак вижте другата. Ей сега. Ето. Вижте тази кола преради, там дръскотинка, моята няма нищо. Чакайте, блъскам супер много пъти и това тогава си... Такова.
И това беше клипа от мен. Надявам се да ви е харесал. Ще правя още такива геймплея на различни игри. Няма са поредици. И това е. Ай, чао!